Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа как да си направите тор от коприва, която всъщност не мирише. Всички сме си правили тор от коприва, предполагам, и знаем как смърди, като започнем да си пръскаме или поливаме градината с нея. Всички комши се изнасят от вкъщи. Затова ще ви покажа как да си направите такава, която не мирише. Много е лесно. За около 2 седмици имате вече готова тор, която е много концентрирана. И ви трябва едно бидонче, в зависимост от това колко количество искате да си направите и колко коприва имате. Аз ще ползвам това, защото него мога да прежаля и него имам в момента. И какво трябва да направим? Трябва първо да пробием дупки отдолу с една дрелка или кой с каквото има. Както виждате, това е най-високата част, която като се обърне ще бъде най-ниската. Така че тук ще направя дупките по края. Така, ето какво се получи. Дупки има. Сега, след като дупките не са готови, може да започнем да пълним това бидонче с коприва, която съм набрала тук преди малко. Добре е да е все още свежа, не я оставите да пресъхне много. И другото нещо, което ни трябва, една кофа. Или може да е леген, може да е какъвто и да е друг съд. Но аз препоръчвам един, който така да си пасва точно с бидончето или каквото ползвате отгоре, за да не се получава изпаряване. Аз ползвам тази кофа. Само е важно да е стабилно също така, за да не се обърне. Моето е стабилно. Като се напълни, ще бъде окей. И слагам отдолу тази мрежа за краставици, за да филтрира и да не ми се запушат дупките от копривата, която ще натъпча вътре. Супер! Ето какво се получи. Ето ги дупките. И отгоре слагаме тази мрежа, която ще филтрира, за да не ни се запушат дупките. И сега започваме да пълним. Горещо ви препоръчвам да го направите това нещо с дълъг ръкав. Но аз, понеже изведнъж не натисна жегата, не мога. А и жаркането от коприва е полезно за артрит, който аз имам. Ако ви се занимава да премахвате стъблата, ще бъде още по-добре, но на мен не ми се занимава.
И това е. Бидончето ми сега е достатъчно натъпкано с коприва. Ето го докъде е пълно, почти догоре. Сега го слагаме в кофата. Или леген, или каквото е. Ако примерно ползвате леген, който бидона стига до дъното му, може да сложите отдолу 2 тухли или нещо, за да го поддържа малко по-нависоко. И отдолу ще се събира течността, ще видите в после. И сега слагаме тежести. Те са доста тежки, така че ще свършат перфектна работа. Като слагате тежест, гледайте да е такава, че да може да стигне чак до долу, да не е конусовиден съда. Ако съда е конусовиден, тежестта да е по-малка, защото тази коприва ще сляга надолу. Не, това няма да стане. Копривата ще сляга надолу в процеса на времето. И много е хубаво това, че в този тор можем да дослагаме отгоре. Когато копривата слегне надолу и другата коприва в градината ми порасне пак или навън порасне, минавам редовно я режа и дослагам и то винаги продължава да си тече отдолу. Ще ви покажа после. Но за сега това е. Тъй като този процес се извършва с помощта на въздух, аеробене, това е причината за липсата на миризма, както в анаеробния процес, който слагаме копривата директно в бидон с вода. И тогава се образува смрад, невероятна, миризма на смърт. Миризма на смърт в цялата градина и се смразваме с комшиите. Затова да не си го причиняваме това, препоръчвам ви да пробвате това. И ще ви покажа след около седмица-две, като започне да тече отдолу. Копривата много бързо се декомпостира, така че около 2 седмици ще имаме резултат вече. И ако тежестта ви не е достатъчна, може да сложим отгоре тази бутилка. Е така. Само важно е да е стабилна, за да не ни обърне бидончето и да отиде всичко на вятър. Това е. Ще се видим пак след седмица-две. Днес около 3 седмици след като сложих тората от коприва в този варел, бидон. И сега искам да ви покажа докъде е слегнала. Аз съм сложила отгоре тези тежести. И един път вече съм я допълвала. Беше слегнала пак почти до същото количество и аз я допълних догоре. И ето сега пак е слегнала. И искам да ви покажа какво се е получило отдолу. Това е много силна, много концентрирана тор от коприва, която не мирише. В смисъл тя мирише малко на ацетон, но няма нищо общо с миризмата на тази тор, която е в този бидон. Тази. Тази тор е изключително концентрирана. Ползва се около половин кофичка от кисело мляко на 20 литра вода. Толкова е концентрирана. И не мирише въобще. Комшиите ви няма и да знаят даже, че торите. Нека ви покажа сега, като я сипа в бутилката, колко е концентрирана. Видите, черна е.
половин кофичка от кисело мляко на 1 леген вода. И същото нещо съм направила и с торта от черен оман. Сега това нещо го слагаме обратно. И то продължава да си тече. Аз даже ще го допълня по-късно. И продължавам да го допълвам през целия сезон, когато имам коприва. Слагам вътре, слагам отгоре тежестите и то, както виждате, продължава да си тече. И не мирише. Мирише леко на ацетон, няма как да не мирише съвсем, но ще видите разликата. И същото нещо съм сложила черен оман. Ето я как изглежда тази. Ето как изглежда тя сега, като махнах кофта. И тя е много концентрирана. И тя пак така се слага в половин кофичка от кисело мляко на 20 литра вода. Даже може да започнете с по-малко, за да видите как се отразява. Също така може да се ползва и за спрей, за лисно подхранване, но в много по-малко съотношение. Примерно, ако сложите половин кофичка от кисело мляко, ще трябва да го сложите на 50 литра вода. Така че за една пръскачка от 10 литра, около една кафена чашка. Ето и тази как изглежда. Много е гъста. Много е силна. Не мирише. В смисъл, мирише си като на трева, която сте окусили преди 2 дена. Ето така мирише. И малко на ацетон. Но пак казвам, няма нищо общо с торта, когато се ферментира с вода. Тогава направо смрътта е ужасна. И време е да поливам градината. Капковото е вървяло до сега. Вече се сдърчава. Тази вода е от няколко дена тук топла. И сега ще сложа тази концентрираната тор. Като за първи път им слагам съвсем малко, защото те все още не им трябва толкова много. И това е. Това също нещо го повтарям с цялата градина. С доматите, с пипера на там. И както казах преди, тора от коприва е за насърчаване на листната маса. А тора от комфрито, от черния оман, е за цъфтеж и за подобряване на кореновата система. Желая ви успех! Пробвайте го този тор, наистина ще се убедите, въобще нищо не мирише, въпреки че го пипам. А друг път, като поливам с ферментиралата тор, само ако ми пръсне някъде, после мирише 3 дена. И това наистина работи, така че успех! До нови срещи! Моля, ако сте харесали видеото ми, дайте един лайк, последвайте ме, коментирайте и до нови срещи! Чао!